Продължаваме с една история за климата, ядрената енергетика и бъдещето. Професорът в Американския университет в Вашингтон, Джошуа Голдстийн, заедно с известния режисьор Оливър Стоун, създадоха филма «Ядрена енергетика сега». Интервю на уеб-редактора на Нова Цветина Петкова с професор Голдстийн. Обикновено филмите играят с емоциите ни, а науката стъпва на разума ни. А когато киното и науката се срещнат, често се ражда провокираща документалистика. Това се случва и когато въображението на легендарния режисьор Оливър Стоун се среща с проучванията на професор Джошуа Голдстийн за ядрената енергия. Той е един от най-прочутите учени на съвремието ни. Така на бял свят се появява филмът Nuclear Now. История за климата, ядрената енергетика и бъдещето. Преди около 10 години започнах да гледам на затоплянето на климата като на големия световен проблем. В търсене на решение открих, че Швеция много бързо успяла да се декарбонизира напълно. Така се свързах с шведски ядрени инженери, които разпространяваха тезата за ядрената енергия, чрез която са успели да се отърват от изкопаемите горива. Колкото повече проучвах, се убеждавах, че тя е чисто екологично решение. Освен това има много малко отражение в атмосферата. Така описахме в книга «Шведския опит в сферата», а след това публикувахме статия мнение в Нью Йорк Таймс. Оливър Стоун отговори на моя публикация в социалната мрежа, която тогава се наричаше Twitter, и мисля, че ставаше дума именно за статията ми в Нью Йорк Таймс. Аз бях много изненадан, че такъв прочут режисьор се интересува от ядрена енергия. Оказа се, че имаме доста общи познати. Аз предложих да създадем игрален филм за жена, която е била военнослужеща, но с силни интереси по темата. Оливър обаче не одобри този сценарий. Каза, че идеята ми е ужасна. Така той написа своя версия, която беше далеч по-разбираема. Фактите в нея обаче бяха грешни. Така ученият в мен и кинаджията в него се сблъскаха. Отне ни около 2 години да изработим съвместно сценарий, с който и двамата да сме съгласни. Заедно с Оливър Стоун представяте идеята за ядрената енергия като най-евтината, ефективна и екологична, но тя все още се ползва с лоша репутация. Общото схващане е, че ядрената енергия и ядрената бомба се свързват с нещо много опасно. Всъщност обаче ядрената енергия, от която се генерира електричество, никога не е била голям фактор в правенето на бомби. В Пакистан, например, имат програми и за ядрена енергия, и за ядрени бомби, но не е ефективно тя да се използва за направата им. Израел и Северна Корея пък имат програми за ядрени бомби, но не и за енергия. Редица други страни, като Швеция, изобщо не мислят да използват ресурсите си за бомби, защото е скъпо и много опасно, а и нямат приложение. Вашата теза е, че комбинация между възобновяеми източници и ядрена енергия би била климатично ефективна и достатъчна да задоволи световното потребление. Още ли я защитавате? Под възобновяеми източници повечето експерти имат предвид предимно слънчевата енергия, но всъщност тя съставлява много малка част от източниците на енергия за света. Вятърната енергия добавя малко от себе си, но всъщност най-мощният източник от възобновяемите е водата. Хидроенергетиката е много добра перспектива за климата, но водата все пак подлежи на пускане и спиране. Когато искате да имате ток, я пускате. При вятъра и слънцето е точно обратното. Не идват когато поискате, а когато те решат. Затова се нуждаем от нещо, което да не зависи от обстоятелствата и да произвежда ток постоянно. В момента най-често това е природния газ, а понякога въглищата. Ще цитирам думите на Оливър Стоун, произнесени на представянето на филма на фестивала в Венеция. Повечето хора вярват в богове и всякакви суеверни глупости. Науката е най-добрият начин за справяне с живота. Да не кажа, че това е единственият отговор. Съгласен ли сте с това твърдение? Не съм много съгласен с него, но обичам науката. Има някои теми, по които не постигнахме съгласие. Една от тях е войната в Украйна. Хубавото на ядрената енергия е, че хората се съгласяват за нея, дори когато са на различни мнения по всички други теми. Така е дори при демократите и републиканците в Съединените щати. И двете партии поддържат тезата, че ядрената енергия е най-доброто решение за климата и потреблението на ток. Относно възобновяемите източници, ако погледнете статистиките, всичко изглежда добре, но после се питаш,
как се намаляват въглеродните емисии. С времето те опитаха да изместят изкопаемите горива, защото енергетиката не спира да се развива, но не успяха. Двете растяха паралелно. Нуждата от енергия ще расте прогресивно през следващите 30 години. Очаква се потреблението да се повиши с около 3-4 пъти. Затова и е необходим изцяло нов начин да се задоволят нуждите. Много ви благодаря.